Така, след като чухме преди малко как трябва да пишем кода, какви грешки не е хубаво да допускаме, следващата ни лекция е по-скоро ориентирана към тези от нас, които искат свободно да споделят знанията си и да обучат други хора. Нашият лектор е Георги Пенков, човек с над 20 години опит в бранша. Преподавателския му стаж е също поне толкова. Преподавал е C, C++, Python, JavaScript, също така бази данни и в общи линии знае Perl, която... И Perl. Perl, много Perl. Извинявам се, аз съм го изпуснал този период. Така че той днес ни е подготвил една методика, която сумира наученото от него през годините за това как да извършим самото преподаване. Заповядай, Георги. Здравейте, уважаеми колеги и приятели. Изключително се радвам да ви видя в тази зала. За мен е изключително удоволствие да видя хора, които познавам, хора, с които сме преподавали, както и, може би, някои от тези, на които бъдеще ще преподавам. Виждам и свои студенти. Сега ще кажете, че тук съм на Александър Невски, е пълна залата, но вярвам, че има и хора, които гледат онлайн, така че благодаря ви, че сте избрали да отделите време в този ден, за да чуете тази лекция, която анонсирана с дългото заглавие методики или подход при обучение за добиване на универсални умения за разработка. Като тази лекция се посвещава на професор доктор Магдалина Тодорова, която беше наш ментор, бих казал дори в някаква степен наставник, духовен учител в факултета по математика и информатика и благодарение на нея много хора успяха да започнат своя професионален път и като преподаватели, и като специалисти. Светла и памет и светъл и път. Ще използваме една минута, за да почетем паметта й, тъй като тя беше първият човек, който прочете този абстракт и ме насърчаваше да го представя пред публика. Благодаря ви за проявеното търпение. Тези, които са отзад, могат да заповядат да седнат също. Тъй като вчера, не знам дали знаете, по народните обичаи е задушница, ангела задушница се води, а пък тези няколко дни са и празника Самхайм, който е влязал като си свети и всъщност можем да почетем тези, които са ни напуснали. Аз ще посвета тази лекция и на моята мила баба Стайка, която ни напусна съвсем наскоро и която също е била преподавател. Така че ново посвещение. Сега, към темата. Формирането на умение за учене изобщо ни интересува, защото ние искаме да разберем откъде идват тези умения. Каква е причината ние да искаме да формираме умения за учене и когато имаме предизвикателства, всъщност да възприемем, че ако нещо не се получава с обучаването, с процеса на обучение, преди да обвиним тези, които са обект на процеса на обучение, може би трябва да се опитаме да си зададем въпроса дали причината не се крие в начина на преподаване. Като защо смятам, че има основания да ви занимавам с цялата тази работа, Иван направи едно въведение. Този код е връзка към моя LinkedIn, ако решите да се убедите. 10 години съм преподавал Perl. 4 години бях на стаж в факултета по математика и информатика. Факултета математика и информатика е едно интересно учебно заведение. Препоръчвам ви, ако
така се чуете да кандидатствате и да отидете там, да го вземете предвид. Доста хора са тръгнали от това учебно заведение. И съответно, през тези 4 години водих от програмирането, обектно-ориентирано програмиране, структури от данни, управление на бази данни, системи за управление на бази данни, като имах и няколко авторски курса и в обобщение, за да не изпадаме в някакви детайли, така имам някакъв опит с работата с хора, както и с преподаването, искам да го споделя с вас. Оказва се, че някои от идеите, които тук ще бъдат обсъдени, всъщност и други хора са достигнали като извод до тях, така че имам някакво основание да смятам, плюс библиографията, която проверих, че има някаква стойност в това изложение. В момента имам един курс, който се води в EMI, в който участвам, JavaScript за напреднали. Може би ще започнем други курсове следващите години, но на този етап сме на OpenFest. Първо да уточним какво е обучение и какво е метод. Обучението е формиране, предаване на знания, за да се формират умения в някаква област на професионална реализация или действие. Методът е система от принципи, които може да се развиват и променят, с помощта на които се достига до обективно познание на действителността. Като обучението подготвя човека за някаква длъжност обикновено. За кого е тази лекция? Тази лекция е за обучаващи, за обучавани. Освен това, смея да твърда, че тази лекция е за всички нива, както и за начинаещите, така и за тези, които вече по някакъв начин имат някакъв опит с някакво писане на код. Като казвам, че е за всички нива, защото методиката сама по себе си, тя е метазнание, може да бъде приложена на всички нива. Тук има някакви технически детайли, за които ще говорим. Те не са в някаква страхотна дълбочина. Обратната връзка е през този QR код, който виждате на екрана. Съответно, ако решите да подадете някаква такава, много ще се радвам на коментари и предложения, тъй като това изложение се прави за първи път тук на OpenFest. Благодаря още веднъж на организаторите за предоставената възможност да споделим това знание. Какви са предизвикателствата в наше време, пред които се изправя един човек, който се занимава с изработка на програмен код? Ами, има много предизвикателства. Много нови езици, много код, който трябваме да го проследяваме. Има отворени източници, много отворени източници. Обикновено ни се налага да работим в някаква група, защото сам човека знаете само за къде е. И имаме едно претоварване, което може да се случи. Съответно, в крайна сметка работим с големи обеми код, с големи системи, с много слоеве, които трябва да наблюдаваме в различна степен. И затова, когато научим един език или синтакси само, това не ни прави автоматично програмисти. Тук в залата виждам и други хора, които занимават с обучение. Те също ще ви кажат, че знаенето на синтакса на даден език не ви прави автоматично програмист. Трябва да имате познания и за структурите от данни, за понятията, така че да може да общувате. Трябва да имате умения за структурирана работа. Първата стъпка, първия момент, първото нещо, което ние формираме, е уменията за писане. Писането предполага познаване на правилния синтаксис, разучаване на средата за разработка, разбиране на естествената нужда от многократното допълване и промяна на кода и съответно да знаем къде да спрем с промените. Оказва се, че на този етап има няколко предизвикателства, с които ние се сблъскваме. Първо, естествено познаване на синтакса. От предната лекция вие видяхте, че има езици, които са с по-странен синтаксис, с някакви специални символи, на пръв поглед изглеждат почти като някакъв неразбираем текст. Повечето от езиците, които са добили голяма популярност в момента, в това число Python, JavaScript, SQL, C++, разбира се, имат доста разбираем синтаксис. Всъщност, там се използват ключови думи, които са от английски език и те обозначават в някаква степен директно това, което се случва. Познаваната синтаксис означава също така и да го познаваме в пълнота, а не някаква част от езика. Използването на средата за разработка е също много ключово нещо, което не се осъзнава. Значи един обучаващ трябва да положи усилия да обясни на този, който ще бъде обучаван,
Защо му е нужна средата за разработка? Много често се започва някакво писане едва ли не почти на лист, в текстови редактори и без да се възползваме от това, което ни предоставя средата за разработка. Средите за разработка в наше време, те са интегрирани, наричат се IDETA или Integrated Development Environment, т.е. среда за разработка, която има вградени една в друга, тясно между свързани части, ни позволяват някои много ценни неща. Първо да се проследява вместо нас правилността на кода, преди ние да го изпълним. Второ, да се намират вместо нас имената на функции, които са в някакъв друг изходен файл. Дават ни възможност ние да си проследим кода, да го пуснем стъпка по стъпка, за което ще говоря в по-нататък в изложението, което е изключително ключово. А най-новите версии на среди за разработка, като например Visual Studio Code, безплатна среда, ни позволяват ние едва ли не наготово да получим и възможност за семантичен анализ на този код, така че да спестяваме време. Тоест, най-общо казано, интегрираната среда ни спестява време, подсказва ни, информира ни за някои добри практики и почти няма аргументи за това срещу ползването на средата за разработка. Има едно нещо, което се нарича блокаж при започването на писането. Writer's block на английски. В крайна сметка, откъде започна тази програма? Имате някаква програма. И затова в първите моменти, когато вие започнете да обучавате някой как да пише, трябва да помогнете той да преодолее този блокаж. Защото него му е дадена някаква много проста задача. Примерно, трябва да сортира числата, 20 числа, да ги подреди в възходящ ред. Давате му някакъв много елементарен алгоритъм, описвате му го и той седи така и просто не знае какво да напише. Въпреки, че знае синтаксиса, въпреки, че е писал някакъв код все пак. Това се случва много често при хората, които не са свикнали да пишат. Както го има при писателите, така и го има при програмистите. Мнозина от вас ще кажат, че това писането на код си е творческа работа. Има някои начина за преодоляване на този блокаж. Работа от познатото към непознатото, т.е. пишем това, което знаем и след това всичко това, което не знаем. Другият подход е работа от входните данни към данните, които са изходни, т.е. откъде ни идва входа, какво трябва да направим с него, за да можем да си подготвим информацията, какви структури от данни ни трябват и изходните данни. След което трети подход е писане отзад напред. Какво означава това? Ами знаем в какъв вид трябва да бъде нашия резултат, какво е предишното нещо, което ни трябва, за да достигнем този резултат, какво е предишното нещо, което ни трябва, за да достигнем този резултат и т.н. По този начин можем да започнем писането. Естествено, много често на човек му си иска просто така да вземе от някъде кода, да го сложи при себе си и той магически да тръгне, което е доста често срещана практика. В началните фази на обучение това не е задължително грешно, но ако някой свикне постоянно да копира от чуждия код и да го слага при себе си, тогава абсолютно минималното изискване, което ние трябва да му дадем, той се пак да го пусне и да разбере за какво става дума в този код. Тези похвати, за които говорих, са абсолютно валидни. Ние сме ги пробвали, те работят и на практика, като много често взимаме един алгоритъм и казваме, ето това е алгоритъма, то е описан с псевдокод. Псевдокод е много лесен за разбиране. Сега замете и го реализирайте във вашите програми. И съответно почваме да подпомагаме. Сега, естествено, в някои случаи може да отидете да напишете няколко реда с обучавания или да му подскажете, но в никакъв случай не трябва на 100% да му се предоставя всичко на готово. Също така смея да твърда, тук може би не всички ще се съгласат, че това да имаме подготвени слайдове на някаква презентация с готов код, чисто и просто не води до получаване на някакви качествени и трайни умения, защото най-лесно се учи по аналогия. Не случайно се говори за синтетичен и аналитичен метод за преподаване и всъщност обучението по аналогия е много директно и много бързо можем ние да предадем знания на някой друг. Не случайно се казва, че занаят не се учи, а се краде, а писането, освен творческа работа, е занаят в някаква степен. Така че, за да можете да покажете как се изработва една програма, е хубаво да бъде демонстрирано на практика това как се случва, не просто да прокнем така едно парче код и да кажем, ето го, така изглежда. Дори да е 5 реда код, този, който бива обучаван, той няма да разбере как сме стигнали до там. Така че почваме от празния лист и по същия начин, както колегите математици правят с черната дъска, отиват и започват да решават задачата от нулата. Аз много пъти съм се чудил преди да вдяна, защо ми е цялата тази работа, защо го правят това нещо тия хора, защо не отварят един MATLAB.
нали, което не пречи, естествено, като допълнителен инструмент за подпомагане. Защо решават задачите от край до край? Ами именно за да се покаже стъпките на разсъждение, които се случват. Както и освен това е много хубаво да покажете как се бърка. Повечето демонстратори се страхуват да бъркат. Страх ги е просто да излязат пред публика и да сбъркат нещо. Било тая публика от 1, 2, 5 или 10 човека с възрастта, нарастването на възрастта. Освен това, някакси така се формира едно чувство, че нас ни е страх от тези, които са по-малки. Нали? Те пишат повече код, по-бързо разсъждават, ще вземе да се окажа, че знаят повече от нас. Е, какво от това? Това е чудесно. Прекрасно, някой е научил нещо повече от нас, може да го сподели с нас или да помогне на останалите от групата. Ето защо в този момент е много ключова работата и може да се каже, че 70% е демонстрация, но 30% все пак е и работа от страна на този, който бива обучаван. Възможно в най-ранния момент ние трябва да започнем да формираме при него умение за правилна подредба на кода. Да му обясним, че неговия код, когато не е добре организиран, всъщност той няма да бъде четим от него самия и от тези, които ще дойдат след това. Няма да изпадам изобщо в детайли и така да разсъждавам философски за това колко е важно да си организирате правилно кода. Само ще кажа, че един от най-популярните езици за програмиране, Python, той е абсолютно безкомпромисен по отношение на това нещо, как е организиран кода и как изглежда кода, как е идентиран, именно за да може след това да бъде прочетен отново и да могат и други хора да влязат лесно, а не да се чудим на кой свят се намираме, отваряйки някакъв изходен код. Да си разделяме кода в отделни файлове. Да използваме логически ясни форми, или което означава да не се опитваме да бъдем помни от себе си в дадения момент, преди още така да сме помняли. Отговарящи на даден договор имена на променливите. Тоест, когато кажем всичко е с малки букви под чертавка, целият код да е консистентен по това отношение. Или започваме с малка буква, след това голяма буква, camel case, окей. В предната лекция се загатна темата за кратките и дългите имена на променливи. Тук го няма в изложението, но само ще добавя, че е изключително смислено, когато една променлива участва на много места в кода ви, тя да бъде с описателно име, което дори да не е с дължина 25 символа или както обичат да пишат в Objective-C, там са някакви ужасно дълги имена, все пак да обяснява за какво става дума. Когато кодът е обозрим в рамките на един екран или подпрограма, или когато става дума за някакъв брояч, когато става дума за индекс или нещо от сорта, тогава съвсем спокойно вместо индекс или my index или array index може да напишете и, само защото то очевидно, че ние ползваме за броене. Така че съзнателност по отношение на имената на променливите е изключително ключова. Използване на възможностите на език. Какво означава използване на възможностите на езика? Когато имаме един език, ние трябва да се запознаем с него и когато, например, пишем на JavaScript, да не пишем все едно това е C или C++. Тук пак няма да отварям темата дали JavaScript е повече C или е Scheme или Lisp. Когато пишем на PLSQL, ами да се опитаме да направим някакъв join, а не да итерираме по резултатите, все едно пишем на Assembler. Когато пишем на Assembler, да не се опитаме да напъхаме цялото OOP в някакви странни конструкции, да си представяме, че някой след това ще дойде и ще разбира OOP-то на Assembler. То OOP е абстрактно понятие. Тоест, все пак да имаме някаква идея кой е език и защо го използваме, защо е избран този език, нали? Каква е ползата от него. Също така, в този момент е важно да формираме умения, така че да избягваме така наречения код спагети и този пример е с някаква програма на Fortran, която пресмята стойността на пи. Нали? Изобщо не се опитвам да разбера за какво става дума в този код. Сигурен съм, че ако вие някога сте се занимавали с програмиране, сте попадали на по-ужасни неща от това. Примерът естествено е намерен някъде от интернет. Когато вие напишете код, който е нечетим, за да се направите незаменим служител на компанията паралел с предишната лекция, или просто да покажете колко сте невероятно умен, най-много да се стреляте в кръка, така да се каже, защото оттам нататък винаги вашите ви търсят за този код, никой друг няма да може да го разбере, ще прецакате всички останали, които по някакъв начин се докоснали и ще отнесете много ругатни, това е 100% сигурно. Никой няма да си каже, ей, колко е умен този, браво. Страхотно как го е написал. Толкова хубаво, че чак не може да го разберем. Това като модерното изкуство, което гледаш, го гледаш, викаш толкова е модерно, че изобщо не мога да го схвана. Друго умение, което е много важно да формираме още в този момент е разбиране на нуждата от концентрация, докато пишем код и развиване и поддържане на концентрацията. В отварящата лекция вчера аз говорих много надълго на широко, затова няма да се повтарям.
Но има начини, по които вие да си подобрявате концентрацията. И защо е важно това нещо? Тоест, защо е важно да си управляваме вниманието? Ами защото, когато застанем пред компютъра, първо, че ние отиваме в една друга реалност, която е реалност или нереалност, както предпочитате, и съответно изведнъж започва визуалният център в мозъка да се занимава с какви ли не неща. Освен това, любимия алт-етап много лесно може да ни вкара в нещо по-интересно, в хиляди източници на информация, в някакви парченца код, които ние да научим. И съответно в разни разговорчета там, които вървят псевдоважни неща и т.н. Затова в то, като някакси, то не звучи логично, но част от умението по изработка на код е всъщност управляване на вниманието. Да можем да си спрем вниманието на едно място и да не го разбиваме през цялото време. Сега тук е много дълга темата отново. Има храни, които подпомагат вашето внимание. Дори ако щете зеления чай и кафето, могат да ви тонизират по някакъв начин да ви събудят. Ако искате, известно е, че в немското училище Bauhaus са правили физическа зарядка преди да започнат да творят. Това е училището, откъдето се е родил модерния дизайн. Правили са дихателни упражнения, някакви такива супер странни неща. Това са 340 години. За тези, които са фенове на организацията на работата, препоръчваме помодоро метода. Половин час работите, наричате дълбока работа и не правите нищо друго. И след което продължавате нататък. Значи тази лекция е изработена общо за час и половина. Три пъти по половин час беше работено по нея и са около 35 слайда, през които се надявам да успеем да минем. Тоест по този метод е изработена лекцията. Любимата част на всички – проследяването. Проследяването, сложил съм тук осцилоскопа, защото е трудно да се обясни за хора, които не са програмирали какво е проследяването. Проследяването е преглеждането на моментното състояние на програмите. И по същия начин, както осцилоскопа и мултицета са изключително важни за инженерите, за да разберат какво се случва в интегралната схема, по същия начин дебъгера или проследяващата подсистема, която обикновено е вградена в средата за разработка, е изключително важна. Овладяването е, по моя преценка, нещо от сорта на между 30 и 40% от общото умение за програмиране. И е толкова важно още в началото да се започне овладяването на проследяването, че едва ли не според мен първите 5 реда код на програма, които се напишат, трябва веднага да започнат да бъдат проследявани. Тоест уменията за проследяване на програмата трябва да започнат да бъдат формирани от началото, защото е изумително нежеланието, което изпитват всички в момента, в който трябва да пристъпят към проследяване. В момента, в който видят дебъгера на трасиращата програма, горе дойде това е физиономията, нали? Ужасно е такова. Понеже сега тук вие ще кажете, този как така се е научил да програмира. Всъщност искам да ви кажа, че аз първите си 5 или 6 години, от които започнах да програмирам, това е от обективна гледна точка, може би било доста рано, ние започнахме да пипаме код 5 и 6 клас. Имах добри или лоши късмет да се запозная с някой, който по това време вече пишеше доста добро количество асемблер. И за мен беше ужасно да се науча да програмирам. Аз някакси, не да програмирам, а да трасирам. И бягах от трасирането на програмите. Нали? Бягах от проследяването, беше ми гадно, трудно, досадно, ужасно, просто ужас. Нали? Някакъв. В момента, в който преодолях този страх, може да се каже, че тогава станах програмист. Защото можех всеки един език, който подхвана, проследявайки стъпка по стъпка, да започна да го разбирам. И ви уверявам, че опитът показва, че когато ние в най-ранния етап, в първи момент, започнем да изискваме да се проследяват програмите, програмистите някакси изведнъж стават много по-продуктивни и започват да работят много по-добре. В този момент трябва просто да се обясни, че това не е нещо странно, да се демонстрира проследяването, дебъгването. Ако трябва някой да го хванете за ръка, буквално да седнете до него и им кажете спокойно, всичко е наред, това не хапе, с това ще станеш само по-добър и да видите колко е просто. Изумително е за мен, че съм срещал хора, които са втори, трети курс, никога при живота си не са дебъгвали. Разбирате ли, смисъл човек, който вече твърди, че знае си, минал е 2-3 курса, взел си ги, там някак си е префръкнал през оградата, нали, пилето е минало през бодливия плет, наречен изпит по програмиране в първи курс. И е стигнал до това положение, че идва при нас да го обучаваме на било то Perl или JavaScript, а то няма как да научиш някой на комплексен език, където ще се развъртат алгоритми, където има отложени операции, асинхронни операции, без той да знае какво е точка на прекъсване и т.н.
Тук тази част е много практически ориентирана. В тази част вие трябва да се опитате да избутате едва ли не почти напълно усилията при тези, които биват обучавани. Като тук е много важно те да осъзнаят каква е целта на проследяването. Защо изобщо ни трябва това нещо да се проследяват програмите? Какви са предимствата, ако ние умеем да проследяваме програмите? Защо е нужно да си проследяваме програмите и какво печелим от цялата работа? Нали, като тук е всякакви видове убеждаване, варизащо от това колко по-добри ще станем, как така си разбираме програмите, как така може да минем по чуждия код и да разберем как върви алгоритъма. И включително ти, ако не дебъгваш, няма да минеш през този курс, работят. Нали, тоест, такава дори насилствената форма на убеждение в този момент е изцяло в полза на тези хора, които виждате убеждават, защото в противен случай те се научават на нещо друго, да плюят такива сервизни съобщения в някакъв журнален файл и в един момент програмите им стават такива генериращи стотици хиляди редове журнална информация, което принципно е полезно в по-късна стъпка на експлоатация на кода, когато той вече се качва в production, както се казва, в експлоатация и когато трябва след 5 дена работа на този същия код да се установи нещо, което се е случило преди 5 дена, къде се е счупил. Нали? В този случай е ясно, че има смисъл да има някаква журнализация на работа на програмата, обаче просто е така да проследяваме програмата само чрез журнала, ние просто няма да разберем какво се случва в нея. Така че добре е да се възпита в този момент търпеливост и постоянство, да се създаде умение за 100% покритие на кода, т.е. да няма код, който просто така седи там, останала някаква функция от 98 година, както каза колегата преди мен. И съответно да създадем умение за уверен избор на удобни точки за прекъсване. Точката за прекъсване е място, което ние отбелязваме най-често в средата за разработка, където искаме, когато стигне изпълнението на програмата, да спрем. Предимството е, че в този момент си виждаме момент от състояние на програмата и може да разберем аджобе какво се случва. Иначе, когато един цикъл трябва да мине по едно дърво, така да се разходи по едно дървче, което да кажем е с дълбочина 200 и има 500 хиляди върха в него. Нали? Просто така, като го гледаме дървчето и медитираме към него, просто няма да разберем какво се случва в тази програма. Нали? Защо програмата не работи? И когато видите, че някой така седи, медитира върху монитора, нали? Така, чуди се защо не работи тази програма, биете му един зад врата, точки на прекъсване, почвате с него за ръчичка и следващия път той да ви покаже как да бъгва програмата. Така че това е изключително важно и в момента, в който се приеме проследяването, започват груповите режими на работа, когато хората трябва да се научат да работят заедно по двойки. Защо е изключително важно да можем да работим по двойки, по тройки и т.н. Не за да просто е така, за да ни е гадно, а напротив. Защото две е повече от едно. Когато седнем с някой, ние можем да получим от него информация, а най-често в нашата практика ние няма да работим сами. Тоест ще има някой колега, с който ние ще седнем да работим. Това умение целенасочено, значи как да ви кажа, в учебните програми, които се разработват за курсовете по информатика, аз не съм видял някъде да има такова нещо, формиране на умения за групов режим на работа. Просто го няма. Има изложен материал, по който трябва да се мине, там конспекта, синтаксите, който трябва да знаете, евентуално алгоритмите и нататък, но цялата тази работа, с която ви говоря в момента, в общи линии тя не присъства в конспекта, а е много важно ние да можем да работим с някой. Има и ползи, както ще стане ясно. Няколко варианта. Обучаваният наблюдава как преподавател изработва код на дъската директно. Както казах в началото, по аналогия с математиката, решаваме задачата. Преподавателят започва да пише програмата. Може да е написал веднъж вкъщи, но той започва да изпълнява от нулата, за да се види какви решения, как разсъждава преподавателя. Как разсъждава програмиста, естествено, преподавателят трябва да може да пише програми. Нали? Смисъл, сигурен съм, че всеки един от вас тук, като го сложим на тази сцена, ако има така някакви базови умения по риторика, с една презентация за програмиране, ще може да започне да изглежда като че да може да програмира. Което е тотално различно от това да седнете и да напишете 5 реда код на дъската. И съответно, когато вие пишете код и бъркате пред всички останали, тук наистина трябва да приемете идеята, че вие ще сбъркате, им показвате първо, че писането на код е свързано с бъркане. Нали, може да се объркане. Второ, писането на код е свързано с изтриване на нашия код. В някакъв момент ние трябва да отидем и кажем, това вече не става, махаме го. А не така да си прегърнем кода и да кажем, миличък код, аз с тебе ще живея вечно и ти също, и никога няма да те оставя, не се притеснявай, веднъж написан ти си мой завинаги. Няма такова нещо. Значи кода съществува до момента, в който не откриете нещо по-добро, с което да го замените и съответно го махате. Може да кажа, че една програма е като картина, която се рисува до момента, в който не бъде нарисувана. Питайте един художник, една картина има ли завършена или някога. Всеки един художник ще ви каже, не, картината никога не е завършена.
може да намажем винаги още нещо отгоре, а има и картини, които с две штрихи са завършени. Втория вариант е работа в екип с някои подвойки, като в този случай обучавания пак наблюдава. Това е много хубав режим на работа, защото отивате при някои и започвате така да го гледате как върши нещата и започвате да му крадете за нея, образно казано. Искам да кажа, че така използвам възможността да благодаря на моите приятели дизайнери, от които съм научил много за дизайна, точно по този режим, като съм ми висял на главата. Те трябва да ми изпълнят нещо, аз съда и гледам как цъкат на фотошопчето, там или правят нещо. Използвам възможността да благодаря и на моя приятел и колега Петър Пенчев, от който много съм научил по този начин за системната администрация, просто гледайки го какво прави, без да сме се уговаряли, че те ще ме обучават. В този ред на мисли, както има една приказка, всеки е Буда и всеки може да ви научи на нещо, стига вие да искате да научите нещо от някой и да допуснете, че този човек може да ви научи на нещо. Вариант Б. Обучаваният бива наблюдаван. Ужас. Значи обучавания работи заедно с водещия. Това означава, сядам аз и му казвам, почваш да пишеш и му виси на главата. Тук е много ключово, защото нали, прави се директен трансфер на знания и трябва много да внимаваме как ще спечелим доверието на обучаванията. Тоест, тук има директна работа, има елемент на психология. Ако ви отидете при някой и почвате да пускате лоши шеги за него, или изпаднете в някакви пориви на сексизъм или нещо от сорта, което аз съм ставал свидетел как се случва това нещо, и това е ужасно независимо от пола, мъжки, женски и т.н. Започвате да коментирате външния вид на човека, или как мириш, или някакви такива неща. Значи, просто в този момент вие забравяте, че този човек може да има някакви физически белези, които на вас са ви приятни и неприятни, и си спомняте, че вие имате задачата да го научите на нещо. И почвате да работите с него като вашето детенце буквално и да го обгрижвате по начин, който преди всичко предполага уважение. Т.е. уважавате неговата готовност той да започне да работи с вас. Естествено, ако вие сте обучавания, трябва да уважавате това, че някой преподавател дошъл и се занимава с вас в този момент, защото в крайна сметка в този живот никой не ви е длъжен за нищо. И това, че сте платили 5 лева, за да имате достъп до някое учебно заведение, изобщо не означава, че някой е длъжен да се занимава с вас или че ако вие сте много умни, той е длъжен да се съобразява с вашата арогантност, като сте толкова умни, нали, лево и вкъщи и там си учете сами. Само че, както вече споменах, това да стои сам човек като някаква куковица и да си кука някъде на дръвчето, не е особено интересно и вие самите знаете. Идвайки тук на Open Fest, както и хората, които реализират и изпълняват Open Fest, колко е по-интересно всъщност да взаимодействаш с някой. Вчера на вечерята си говорихме с едно момче, което е дошло от Стара Загора и също той каза, ами не ми се сърдете, аз питам за всичко, обаче толкова много неща научих. Еми ето това е директният начин за трансфера на знания. Той казва, аз не знам, отивам, питам, научава за видео, за мрежи, за излъчване, може би е научил нещо за заставане на сцена, как се случват нещата и съответно по този начин си подобрява разбиранията. Следващия момент, когато се работи екипно с друг на същото ниво. Много работещ вариант е, влизаме в една група и както ваше ви попитам, колко от вас знаят Дикстра, алгоритъм на Дикстра, алгоритъм на Дикстра? Чудесно. Значи тия, които знаете алгоритъма на Дикстра, след това в междучасието, за да не се разместваме сега, фащате по един, който не знае алгоритъма на Дикстра и така набързо ще му го обясните или сядате и го пишете. Ето това е начинът за формирането на двойки. Нали, в първи момент всички са пак така ужасени. Ужас, аз ще трябва да имам друго човешко същество до себе си, което не разбирам. След първите 1-2-3 опита се оказа, че всъщност това е great fun, или както се казва на родния английски език, доста забавно и съответно ние можем да превърнем по принцип досадния процес на обучение в нещо много по-интересно, в някаква форма на сугестопедия, когато обучението е подпомогнато с игра, играта се става с хората, които са на нашата възраст или връстници, или на нашия къл, както искате го наречете, на същата степен на обучаване. Обучавания работи наживо пред останалата група. Значи, това е едно предизвикателство към обучавания. Има хора, които са по-интровертни и хора, които са по-екстровертни. Екстровертните понякога и са по-безразсъдни, съответно биха рискували това да отидат и да напишат една програма пред всички, което в модерните класни стаи е напълно възможно да се закачим към проектори и да започнем да пишем. Естествено, преподавателя в този момент отново не го усмива, не го подръчква, нали, не го кара този човек да се чувства зле пред останалите, а го насърчава, уверява го, че той прави важна стъпка.
защото тръгва да пише пред останалите. Страничен ефект от цялото това нещо е, че се получава някаква хиперконцентрация, хипервнимание на този, който пише пред останалите, защото той просто е изложен пред публиката и цялото му същество е насочено към това да даде някакво добро решение. Това е, нали, някаква психология. Естествено, тук трябва да внимаваме, защото по-интровертните могат много да се притеснят всъщност и ако не успеят да преодолеят себе си, тогава ние не трябва да ги насилваме, защото тогава обучението ще стане насилствено. Нали, тук трябва разбиране до някаква степен и така умения за работа с хората и с техните нужди, но когато някой се съгласи и каже, да, окей, дай да пробвам, много е възможно и останалите също да опитат. Тук вие го виждате това постоянно на лекциите, нали? Приключва лекцията, има ли въпроси? Мълчание. Просто все едно бомба е паднала, нали, всички са изчезнали. В този момент се качва този, който е домакин, представящия лектора, започва да му задава въпроси, и останалите почват да се престрашават. Или там една скрита лимонка излиза да задава два въпроса и съответно и останалите се отпишват. Тоест тук вие можете спокойно да се наговорите с тези, които знаят повече от останалите, те да ви станат асистенти и да покажат как се става цялата тази работа, понеже това вие да включите някой в процеса на обучение за самия него също от полза, той осъзнава по-добре себе си. Работа с чужд стил. Изключително трудно е да се работи по чуждия стил. Не винаги ще ви харесва. Между другото, картината на Пикасо, така нещо да не кажете, че не ви харесва. Той се признат. Неговия стил се признат в световен мащаб. Затова си позволявам да кача на екрана, тя е изложена. Така или иначе. Значи, когато се наложи да работите по чужд стил, се случва едно от нещата, което по принцип може да ви се случи и съответно вие да се чувствате много странно в този момент. Защо ми се налага на мен да работя с чужд стил? Ами защото по-често, отколкото никога, вие ще работите в някаква работна група. Много често оказва се, че особено това го имам при кода с отворен характер, има един или двама супер програмисти, които са избускали голяма част от кода и останалите само седят около тях и такива допринасят по нещо малко. Обаче тогава проектът зависи само от един човек, той става незаменим. А ако искаме нещо, което сме написали да живее във времето, особено по какъв е с отворен код, ние имаме интерес да вкараме още хора, т.е. да направим някаква общност, тя да бъде достъпна, да им покажем, че ние имаме, че ги приветстваме. Отделно от това, тези, които искат да се включат, да пишат към някакъв в проект, все пак не могат да отидат и да кажат, ти си писал така, аз пиша по друг начин, новите ще стане тук, не ме интересува, аз съм номер едно, точка по въпроса, знаеш колко код съм изписал, ти оне ден почна да програмираш, аз програмирам от 20 години, чао, довиждане. Значи, може би в някой случай ви отивате да помогнете на някой, т.е. означава да го спасите. Той има крайен срок след 2 седмици, гилотината му виси, ще си изгуби заплатата, ще му отиде ипотеката, ще го изгонят на улицата и вие с вашите умения отивате и трябва просто да му помогнете с неговия стил или в неговия език, по който той програмира, който може да не е вашия любим език. Ами, значи, вие ако искате да се наречете добри програмисти, това означава, че може да пишете на всеки един език. А не, аз съм най-добрия програмист, ама на C++ и на нищо друго не мога да пиша. Ами, значи, чудесно, ама ти си един специалист по C++, но не си универсален програмист. И затова лекцията се казва добиване на универсални умения, т.е. да можете във всеки един език да започнете да работите. И тази методика може да се прилага както към другите, така и може да приложите към себе си. Тоест, писането по чужд тертип на вас ви позволява да формирате някакви умения, които всъщност ще ви позволят да демонстрирате истинските ви заложби, защото в някои случаи те се проявяват най-добре именно в работна група. Тъй като някои хора се концентрират по-добре, други знаят повече, трети пък може да пише повече код, и именно в работната група вие може да проявите най-добре тези свои умения. Сега, не отричам изобщо соловата работа. Има случаи, в които просто искате да седнете по помодоро или по някакъв друг метод, да се изключите от света, да си сложите слушалките, да отидете на планината или някъде просто в някаква среда, която на вас ви е смислена и да свършите цялата тази работа. Коментирахме с организаторите на Open Fest колко би било яко да сме двама човека на сцената и тук поемам отговорност така пред всички. До година да се опитам да се включа с една лекция, да сме двама човека, просто и само да седнем да пишем слайдовете заедно, защото е много по-готино и много по-интересно, особено ако сме решили по някакъв начин да се справяме с тях. Четенето на чуж код. Преодоляването на неприязната от работата с чуждия почерк е също голямо нещо. Нали? Обаче, всъщност, има толкова много код в момента, че на нас ще ни се случи ние да започнем да четем чужд код. Тоест, е нужно да се научим да четем чужд код, щем или не щем. Във всяка една по-голяма компания, която отидете да работите, а там са хубавите големи заплати, не в стартъпите задължително, там има много код, там има стотици хиляди редове код, там има 10 000 файла, в които се намира кода и всъщност вие трябва да може да се оправя
правата в този код, независимо на какъв език е написано, или пък има някакъв алгоритъм, който е написан на C++, някакво парче код, което е на C++, ама вие пишете на JavaScript. Е, какво означава това? Еми, трябва да отидете да разберете как работи на C++, да фанете и да го напишете след това на JavaScript, което не е толкова сложно, ако вие преодолеете тази неприязан. На практика, по този начин, както се приемат физическите разлики в външния вид на хората, някои са с бял цвят на кожата, други с тъмен, трети с цвета на нощта, четвърти са високи, пети са ниски, някои могат да ходят бързо, други бавно, мъже, жени и т.н. В крайна сметка, някои от най-големите умове изобщо останали в историята, чисто визуално изглеждат не съвсем като останалите и нямат техните физически умения. Това, примерно, обаче не е попречило на Стивен Хокинг да напише много трудове. Нали, сигурен съм, че сте запознати с снимката на Айнщайн, така с гръмналата му насякъде коса. Нали, и въобще, всякакви такива странности не би трябвало да ви учудват. Защо? Ами защото това не е същината на задачата. И съответно, странностите в кода не винаги означава, че този, който е отзад, е абсолютно зле. Тоест, преди да започнете да критикувате, просто опитайте да разберете дали наистина има някакъв смисъл в цялата тази работа. Дали сте в позиция, дали знаете толкова, че да изразите критиката си. Дали няма нещо друго в проекта, което не налага организирането на проекта по този начин. Умение за умение за търсене и ориентиране в кода. Това става с някои познати инструменти, но можете и по друг начин да го направите. Нали? Тоест, ако имате интегрирана среда за разработка, тя обикновено ви позволява именно и това нещо. Да навигирате в голям обем код и съответно вие трябва на тези хора, които обучавате, да им позволите и да им създадете условия. Те не просто се занимават с синтаксиса, а как да търсят в кода. Да знаят малко регулярни изрази, да се ориентират в файловете, с които работят, да преодолеят първоначалния страх от навлизането на проекти с голям обем. Тоест, директно в този случай взимате нещо от GitHub, което е с много голям обем и казвате, намери това, където се намира еди къде си. Писане по чисто тертип. Това е просто наистина най-страшното нещо на света. В този момент, в който на нас ни се наложи да пишем по чисто тертип, ние сме такива скромни, склонни наистина да затворим очи, да тръгнем да бягаме през глава и да кажем, не може да пиша по твоя начин. Искам да ви уверя, че писането по чисто тертип не е чак толкова страшно. Това е най-трудното за формиране умение, ама ние казваме, нали, че искаме универсални умения да формираме, тъй като е свързано с задействане на негативни психологически процеси, които просто нямат отношение към техническото естество на работата. Нали, не искаме да работим по начин, по който е написано това нещо. В този случай трябва да развием умение за търпеливо разбиране на чуждия подход и да го приемем като не нещо ужасно, не като края на света, а просто като някакво предизвикателство. Да видим колко е интересно аз, дали мога да работя по този начин, да видим какво ще ми даде работата по този начин, дали има нещо ценно. Хубаво да разберем в пълнота мотивацията на взетите архитектурни решения и въобще постановката на задачата преди явно да изложим критики. Сега, естествено, ако видите спагети кода или ако видите 4 програмни езика в един изходен файл, където има 5500 реда, тогава можете, нали, съвсем аргументирано да отидете при този човек и да кажете, пич, ами просто е много сложно да се поддържа такъв код. Нали, сигурно си има някакъв аргумент, дай да го разделим на парчета, дай по някакъв начин да сложим някакви шаблони или нещо от сорта, но не да отидете и да кажете, ти си тъп, не ставаш, нали, директно, чао, довиждане, защото това ще сложи един бариер между вас и човека, който евентуално вие ще научите как да пише код. Защото освен ние преподавателите в университетите, школите и т.н., и вие като програмисти се явявате обучители и също с повече от всякога в момента, дори ако щете и в нашата мила родина, има нужда да се предават знания, да се формират знания при останалите, просто защото голяма част от тия знания са формирани абсолютно хаотично, по някакви странни методики, къде е остарели, къде е измислени и т.н. Съответно, тук ни трябва търпеливо да разбираме чуждия подход. Да пишем съобразно общото ниво на сложност. Значи отивате в една работна група, в която работят 20 човека. Вие сте топ програмиста. Номер едното, който е направил 4 стартъпа и е пуснал 5 системи, които работят от 18 години. И отивате и гледате едни хора и си казвате, какви сте момчета, какви сте шумиги, какви сте работи, сега ще отидеш и ми скоруба целият процес на работа. Значи, в този момент най-много да си създадете няколко врагове. Вместо да отидете и да им помагате на тия хора, вие ще отидете да им шокате канчето и те ще кажат съответно, махни се от тук, ти си един дразнител, ти не ни помагаш, ние те взехме за да ни помагаш. Значи, в този момент наистина трябва да умеете не само да пишете по техния тертип, а някакси така да ги дигнете на вашето ниво и вие се превръщате в обучител в този момент. Така че това е своеобразна мисловна игра, предизвикателство за ума, не е принудителен труд, винаги може да напуснете, ако чак толкова не ви кефи. И стигаме до преподаването и обучаването. Предаването на знанията, както
може би знаят тези от вас, които изобщо са излизали да обучават някого, води на няколко неща. Естествено, преди това трябва да имате следните умения. Социални и менторски умения или умения за комуникиране с хората, умения по риторика и публична изява. Когато застанете пред една голяма аудитория или малка или колкото, каквато и да е тя, да знаете какво може да ви се случи. Например, може да ви спре проектора, може да ви засърби ухото, да спре микрофона, може да ви си забравите мисълта. Обикновено се смята между 45 минута и половина, че човек си губи мисълта и в този случай може да каже някоя тъпа смешка, всички да се засмеят, докато се върне. Естествено, мене ми трябва някакво време да си свикна с това, че гласа си го чувам и вътрешно, и в главата, и отпред, и там от някакви говорители. И освен това, ме гледат ни 100 човек. В един момент може да почне ми става интересно и приятно. Но винаги има някакъв шанс да провал, да се спъне или нещо да се случи. Умение за планиране на учебния процес. Не може абсолютно хаотично да влезем и да преподаваме. Значи трябва да има някакъв план. Всяка една тренировка, например, един треньор, то отива с план за тренировката. Примерно има някакво загряване в момента, след което затвърждаване на запомненето от предишния път, след което ново разучаване и тогава в заключение, резюме на това цялото нещо, за което е ставало дума, защото са хората за час и половина или два, колкото имате там да се занимавате с тях, просто може да не запомнят всичко. Познаване на процеса на изработка на код. Както казах, вие трябва да може да пишете код. Значи това, че познавате синтаксиса на Python, ама не знаете средата за разработка или сте виждали код на R и сте математик, нали, разбирате статистика, но не мога да напишете 5 реда код на R, това не ви прави добър преподавател. И изобщо тогава в този момент трябва да се зададете въпроса, имам ли аз право, моралното право да занимавам хората с себе си, след като не мога да им предам качество на образование. Така че това е естествен процес и лектора в този процес обикновено иска да постигне максимално количество предаване на информация с минимално количество думи за единица време. Тоест, когато вие обучавате, излизайте с идеята не колко сте умни, а как тези, които ще обучавате, ще станат умни, още по-умни, ще научат повече. Тоест, вие трябва да слезете на тяхното ниво. Значи, искам да ви кажа, че най-добрите преподаватели, които съм срещал аз и ментори, те просто най-добре могат да разберат моите нужди да стигнат до мен. Тези хора, които не съм искал да ги слушам и просто не съм ги издържал, това са били някакви многознайковци или професори, които за единица време ми дават толкова много информация, че аз се чувствам тъп. Значи вие ако отидете някъде и накарате хората, които ви слушат да се чувстват тъпи, това изобщо не е нищо друго, освен някакъв изблик на егоцентризъм на сцена и съответно не води до обучаване. Значи процеса на обучаване, това не е да направите, да излезете на сцена, не означава да направите някакво кладче за нещо, което някъде сте чули, а означава да предадете есенцията, същината от даден процес, от, нали, като процес е набор от действия, които водят до някаква цел, т.е. да предадете същината на това, което вие знаете за обучаването, без да се изпада в някакви щеславия там и обяснявки за това колко е велико това нещо, което правите, колко е хубав езика, па колко му е чудесен синтакса и някакви такива работи, които нямат пряко отношение към именно формирането на умения за програмиране. Тук, както видяхте в тази лекция, изобщо не отварям програмен код. Мислих си да показвам какво е трасирането, но ако някой наистина реши да се занимава, със сигурност вече ще знае, че това е първото нещо, което трябва да разбере. Организирането на работния процес, проследяването домашни и по някакъв начин изискването на резултати от тези, които обучават, да проверявате тяхното текущо ниво, също е много важно. Защото много често преподаватели иска да набута всичко в 90 часа, така, или колкото е един семестър. Или в 3 часа обучение отиваме, ще правим обучение по баш, сигурен съм любимия ми език на всички. И имате 4 дена там, пращат ви в някоя банка и вие за 4 дена ще обучите банковите служители, администраторите на баш. Просто няма да се случи тази работа. И се обещавам ви го. Няма дори шанс да минете и 30% от материала. Т.е. трябва да сте абсолютно съзнателни за времето, което имате, колко можете да предадете на тези, които биват обучавани. Така че организирането на работния процес означава и обратна връзка, да спечелите доверието на тези, които биват обучавани и съответно да се уверите, че това за тях има някаква стойност и че те са разбрали за какво става дума. Разбрахте ли за какво става дума тук? Кой разбра? Много ви благодаря, че слушате внимателно. Между другото, слушането внимателно е един от начините за качествено съпреживяване и трениране на вниманието и може да го правите с всички ваши събеседници. И освен това,
управлението на вниманието при писането, както казах, е много важно. Защо сложих тази картинка? Тя е от някъде, най-вероятно от Индия или Бангладеш. Там хората така в едни квадратчета правят някакви неща, продават и нататък. Но този господин, той шие някакво модно изделие. Ние от тук, в една от лекциите, измислихме термина, защото нали се програмира на Node.js, шиене на нодни приложения. Значи, като шиете нодни приложения, много внимавайте да не се обудете някъде. Така имайте добра концентрация, защото в противен случай може да доведе до неочаквани резултати отново това цялото нещо. Какво означава и организиране на работа допълнително? Хубаво да обясните на тези, които вие обучавате, че има някаква граница, до която е смислено да се набират информация допълнително от външни източници. Може би сте виждали всичките тия подигравки с кода, който е изработван на принципа копи-пейст или взимам от някъде, просто пускам го при мен и то работи, аз за това го оставам. Нали? В смисъл, шегите по този адрес са много на това, защото хората или не са ходили на някаква школовка, или никой не им е обяснил, че не може просто така да взимат и да копи-пействат код и да си мислят, че ще работи. Важно е да се овладяват новите технологии, но също така е важно да осъзнаем, че ако използваме в пълнота познатите вече такива, това ни дава допълнителна сила. Доста пъти хората казват, ми вече не се пише на C или на C++. Искам да ви уверя, че на C се пише много. На C++ също се пише. Това, че някои хора пишат на C++ с 1.92 година едно нещо, а това, че има стандарт на C++, който ви позволява да пишете едва ли не кода започва да прилича на JavaScript, е съвсем друго нещо. От вас си зависи дали ще се запознаете с новите версии на езика, дали ще ги използвате. Освен това, различните езици имат различно приложение. Тоест, на вас може да ви се иска всичко да напишете на JavaScript, но просто това в някакви идеи, в някакви случаи не е добра идея. Както и съответно, Ръст може да ви е най-любимия нов език, който върши много добра работа и вие пишете супер бърз код. Обаче да тръгнете си прекомпилирате ръстовския код и да го пускате в браузъра, не че не е възможно, но просто прави много странно навлизането на който да било друг в тази работна среда и съответно ще ви ограничи. Трябва да можете да общувате с останалите членове на екипа и да имате предвид, че кода ви не винаги ще бъде само ваш и в повечето случаи всъщност, ако трябва да сме откровени, и други хора ще го гледат. Така че хубаво е да има целенасочена солова работа, при която владявате прекъсванията, планирате и казвате сега работя солова, но също така е много добре да може да седнете и с някой друг и да работите и с него. Преподаване в екип. Това е нещо, за което ще говоря в една друга лекция. Ние го изобретихме без да искаме в факултет по математика с колегите, с които почнахме да водим по двойки. И режима, в който водим тогава е единият пише програмата, другият обяснява. Това е почти като работата в екип. Единият пише програмата, другият обяснява за какво става дума. И понеже 45 минути поддържането на това темпо, почти без прекъсване, което я справя в момента, е леко уморително, ако ние се сменяме с някой на 20 минути, означава, че аз мога да започна да пиша или да продължа неговия код, или съответно да обяснявам нещо друго, а пък той да ме коригира. Ако пък аз съм забравил нещо, той ще ми допълни. Значи, именно за това се оказа, че дава много добри резултати този хип-хоп режим на преподаване. И затова искам, освен още веднъж на професор Магдалина Тодорова, да благодаря, ако някъде ме слуша, за цялостната и подкрепа и така, кажа Магда, ето направих тази лекция, да благодаря и на катедрата компютърна информатика на ФМИ за търпението, че ни остави толкова много години да се занимава. Между другото, Иван много правилно забеляза, от доста години се занимаваме с изработка на код. В факултета по математика сметах, че някакси 20 години съм оттая там из коридорите. На практика преподаването започна 2002-2003 с езика за програмиране Perl, който го коментираха в предната лекция. Но искам да благодаря, да използвам тази възможност, надявам се да ме гледат някъде, понеже не го видях тук в залата, на Марин Маринов, с който започнахме, преподаваме в началото, на Петър Пенчев, който се включи в екипа, на Минко Генчев, на Евгений Кунев, на Илия Дакиев и Александър Костов, с които именно ние сме правили този back-to-back, това преподаване по двойки, което доведе до толкова добри резултати и с които доказахме, че всъщност можем наживо да водим преподаването, процеса на преподаване. Също така искам да благодаря на доцент Желязкова за полезните съвети и препратки към спорта, които така допринесоха за подобряването на тази лекция, на моето семейство за подкрепата, че не ме отписаха, докато се занимах с цяло това преподаване, и на всички студенти, които просто волно и неволно са станали жертва на тази методика и ми позволиха да я валидирам и да покажа, че има някакви резултати. Благодаря ви на вас, че останахте 4 минути след времето, което ми е отделено, за да ви представя този метод и надявам се да имало нещо полезно за вас.
Благодарим ти, Георги, за хубавата лекция. Аз благодаря освен Иван това... също. Иван беше студент и жертва на някои от тези неща. И също искам някои думи да кажа, той стана преподавател след това и изненадващо, когато му пратих черновата, която не беше виждал, каза, а, всъщност тук някои от нещата ние ги правим. Така че хубавото в случая е, че имам още 5-6 минути, понеже е обедната почивка. Ако сте много гладни, може да отивате да ядете, ако не, може да зададем 1-2 въпроса. Всъщност, не Георги трябва да благодари на мен, а аз да благодаря на него, защото ме обучил не на една и две технологии, не ми е показал, всичко ми е показал в общи линии, аз дължа почти цялата си кариера на него и на други много кадърни преподаватели от Софийския университет. Така, предлагам да пробваме с няколко въпроса, тъй като не бързаме за обяда, поне лично ние двамата. Да, ние сме си тука. Да. Привет. Благодаря за тази лекция. Наистина ми е доста интересна темата. Но това, за което говорихте, мисля, че до голяма част е в идеалния случай. Забелязвам напоследък тенденцията при колеги и така нататък, тъй като аз самата все още се обучавам. Забелязвам тенденцията все по-малко и по-малко да се уважава преподавателя, неговия труд и така нататък. И в един момент някои хора се насочват към тази сфера чисто комерциални подбуди за пари и така нататък. Това ни е известно на всички ни. И тези хора най-малко проявяват уважение към преподавателите и понякога се обръщат доста остро, доста обидно. И в такъв случай как успявате да запазите авторитета си и същевременно да обясните на този човек, че вие, ако той сам не седне и не направи нещата, които трябва да направи... Благодаря ви за въпроса. Да. Естествено, има хора, които обичат да привличат вниманието върху себе си чрез арогантно поведение или да ви провокират, за да проверят вие колко сте така... човек, който е спокоен. В този случай преподавателят трябва да знае да е подготвен за цялата тая работа, че всъщност може да се върне някой при него и да му зададе от просто тъп въпрос до това директно да го обиди или да му каже ти не ставаш, много си глупав и т.н. Мен един от любимите ми случаи е в началото, когато започнах 4 годишната си работа в факултета по математика като асистент там на щат. Бяхме натирили да водим от програмирането на дъска. На дъска, разбирате, така да пишем програмки на C++ с TB-Share. Уникално преживяване. Благодарен съм на факултет по математика и тогава идва един студент с една програма, такава на лист, и казва, че ми кажеш тук сега, що не работи тази работа. Ясно казвам, добре, ти написа ли? И той казва, ами не. И викам, добре, що няма написа, да видиш защо не работи. Е, за какво да я пиша, като нали, тя няма да работи? Аз му казвам, а ти откъде знаеш, че няма да работи? Еми те половината програми от дъската не работят. Нали са, как да обясните нещо на такъв човек? Аз казвам, добре, чудесно. А искаш ли да прожда я напишеш и после да ми кажеш какво не работи? Е, че ти за какво си тук? Нали? Това само по себе си е доста обидно. И в този момент му казах, ами тук съм, за да ти помогна, когато ти искаш да направиш нещо, но не за да ти напиша програмата, защото аз няма как да свърша работата вместо теб. Сега, по стечение на обстоятелствата, на следващата година също това момче, което беше добре изглеждащо, така редовно ходещо на спортите нататък, той си беше намерил работа като сервитьор. Нали, искам да ви обърна внимание, че моят треньор по бокс си намери работа като програмист след една година целенасочена работа. А този колега, след допира си с всички преподаватели, до които имал достъп в факултета по математика, си намери работа като сервитьор. Няма да коментирам какво означава това нещо, но със сигурност целеполагането е било различно в един и в другия случай. Най-важното нещо е да не се подавате на провокации, дори тук да почнете ме замерете с яйца. Има два варианта. Единият е да залегна, другият е да каже ужас, вие не заслужавате моето внимание, третият каже е, яйце, някой нещо реагира, някой ме е забелязал, че нещо се е случило. Така че опитайте се да приемете с добро чувство това нещо и в крайна сметка, вие, отивайки и ставайки преподавател, трябва да имате предвид, че хората не е задължително да ви възприемат на 100%, освен това трябва да допуснете, че вие не сте подготвени да се уверите каква е мотив... Тоест, какво стои зад поведението на този човек. Тоест, в този случай хубаво да си припомним, че в крайна сметка преподаването е работа с хора, има елементи на психология, има елементи на риторика, така че това е нещо, което се учи, не се получава веднага. Според мен, а и съм сигурен, че тук някои от колегите се съгласят,
Минават може би около 10 години преди на 100% да овладеете умението за преподаване. Както Светлин Наков, здравей, казва, трябва да напишете 100 000 реда код, за да станете програмист. Аз казвам и, че трябва да минеш и през тези състояния на работа с другите, да преподаваш и ти нататък, за да можеш да се наречеш себе си програмист. Така че провокации е имало и ще има. Тези хора, които се държат наистина недостойно, за да получат знанията от вас, те или не ги искат, или не ги разбират. И в този случай трябва и вие да се опитате да слезете на тяхното ниво до някаква степен. Това е умението на преподавателя, да не ги издухвате, да не ги карате се чувстват зле. И съответно, ако нищо не се получава, да приемете някакво решение, че няма да работите с тази група и просто по възможно най-бързия начин да приключите взаимоотношенията си с тях. Така че въпрос на избор, но имайте предвид, че преподаването е, те затова казват, че е призвание и човек има ли, или има търпение да се занимава с някой. Примерно аз имам търпение да седна и да обяснявам на някой цикъл, форлупче, така 6 пъти, 10 пъти или SQL заявка 10 пъти, 15 пъти и хората такива, нали аз не разбирам, добре сега почвам от начало, аз не разбирам, добре почвам от начало, аз не разбирам, добре почвам от начало. Значи има една такава цикличност в работата с обучаване. Обаче, ако се вижда, че той не полага усилия никакви, тогава има други начини за неговата мотивация. И освен това, има и различни подходи за свързване с обучаване, които просто няма ми стигна времето да ги разкажа всичките. Здравей, Жоро. Един въпрос към тебе. Много ми е интересно като преподавател, понеже ти си такава пресен преподавател, как мотивираш хората, защото те трябва да знаят как да се търсят работа и какво значи работа. Дали са технологии, дали са умения, по какъв начин един учащ може да избере за себе си кое е най-подходящата работа за неговото лично развитие. Дали, примерно, за някоя американска компания за много повече пари да започне и да не се развива, образно казано, или да пише някакви продукти, или въобще по някакъв начин, каква е методиката на възпитание на един човек, който се учи на програмиране, как точно и какъв тип работа била най-добре за него и как да му възпитаме. Да. Благодаря за този въпрос. Сега, тук е важно да уточним, че това е методика за формиране на умения за програмиране. Аз не се опитвам да съм им баща на тези хора, нито гуру, да ги насочвам в живота и някакви такива неща. Моята цел е да им помогна те да формират умения за програмиране и да повярват, че могат да се справят с задачите, защото, както стана ясно от изложението, понякога човек седи, има информацията, но не вярва, че може да се справи с задачата, почва да търси от други източници или просто седи така и не взима решения. Така че в момента, в който човек е уверен, че може да се справи с различни предизвикателства, с различни езици или операционни системи, тогава той може да избере в каква посока да се развива. Ако на него не му е ясно каква посока да се развива, не знам дали ще му направя услуга, аз отида да му кажа, развивай се в тази или в другата посока. Мога да му кажа какво в даден момент се търси на пазара, от моя гледна точка, и да уточня, че това е моето виждане за пазара. А съответно той може да прецени дали иска да се развива в тази посока. Понякога идват хора, които обучаваме, за които, които просто за мен е изключително странно как са избрали да се развиват в точно определена посока и нали, нещо, което аз никога не бих тръгнал да правя, защо те решават, отиват да го правят. Така че мотивацията на всеки е различна, не знам дали е морално правилно да се влияе, но при всички положения е хубаво ние да надъхваме хората и да им даваме увереност в себе си като преподаватели, че и те могат да станат преподаватели, че те могат да станат толкова добри, че могат да се справят с кода и съответно, че това не е нещо, което хапа и боли. А вече до каква степен те ще решат да се развият, това зависи от, както обърна внимание ти, от обкръжаващата ги среда, дали ще попаднат в една компания, където имат кого да научат нещо, дали ще се занимават с някакви тривиални неща, писане на прости веб странички, или ще попаднат в хубав екип, който се занимава с добре натоварена система, откъдето ще научат някакви неща. Така че, понеже струва ми са два въпроса на как да изберат посока и как се създават работните умения. Работните умения се създават, когато ги информираме какво им показваме какво означава писане на код. И писането на код означава работа, а не само копипейст. И как да се справим с тази работа означава умение да общуваме с другите, както умение да управляваме себе си. Така че не мога да дам тотален отговор на този въпрос, нали, как ще им зададем посока в живота. Те е хубаво сами да си я задават и още повече времето, което живеем, е хубаво човек да може да си изгради някаква философия и да следва философия по-добре някаква, отколкото да не следва никаква философия. И там всеки, който го фане, да му казва, хубаво е за тебе да станеш 3D артист, пък после е хубаво да станеш с бази данни се занимаваш, пък той всъщност човек искал да излезе на сцена и да пее. Нали. Сега каква услуга съм му направил аз, че съм му казал колко хубаво да програмира, като той иска да става музикант. Не, ни вътрешно
ще страда сигурно цял живот. Така че вътрешното целеполагане, това ме касае по отношение само на формирането на уменията за програмиране. Той може в един момент тотално да не се занимава с програмиране, а това да ме е полезно в някаква друга област. Както и съответно знам хора, които са дошли от съвсем други браншове в програмирането и са много успешни. Така че темата е много дълга, може да продължим, ако искаш после. Добре. Един въпрос от мен. От гледна точка на обучаем, как да помогнем на преподавателите да бъдат по-добри? Например, ако съм обучаем и преподавателят на сцената, да, на дъската ни критикува вместо да ни насърчава, как да се справим с това и да им помогнем да бъдат? Да, благодаря за този въпрос. Това е много ключов въпрос, защото в крайна сметка и ние може да бъдем обучавани в някакъв момент, което е страхотно. Много по-добре да имаме някой, който да ни научи, отколкото да нямаме. Тук доста хора има, които сме били самоуки или по някакъв начин нашите преподаватели просто са ни оставили да изразяваме себе си, което е супер, но е хубаво, когато отидем някъде да ни обучават, ни да получим максимум. Какво означава това? Да се научим да задаваме правилните въпроси към този преподавател, да не се притесняваме, да го попитаме. Излизаме напред и го питаме, така както вие не се притеснявате, да ми зададете въпрос, да осъзнаваме, че няма тъпи въпроси. Мисъл, има въпроси, които ние не знаем отговор, не сме намерили отговор или просто не са ни ясни. Да го помолим да ни покаже. Ако преподавателя почне да се държи неадекватно или неуважително спрямо нас, отиваме и с най-отговорния тон му казваме: уважаеми господин или госпожо, искам да ви обърна внимание, че вие, заставяйки пред нас, имате отговорност. Поели сте някаква отговорност. Съзнателно поемайки тази отговорност, означава, че трябва да се държите по начин, който предполага поемането на тази отговорност и да бъдете добър педагог и съответно да ни предадете знания. Ако не можете да бъдете такъв, какъвто ние очакваме да бъдем, тогава поне просто ни обиждайте, защото ние сме отделили време, за да бъдем с вас този един или два часа от нашия живот и съответно искаме да получим максимална стойност за него. Тоест да му напомните на този човек, че той не само, че ви преподава, но по някакъв начин ви занимава, нали, затова се казва занятие, занимава ви, ангажира ви времето и по същия начин вие него. И целта е да получи максимално КПД от това занимание. И аз имам един въпрос, ако нямаш против. Много ще ми е интересно какво ще кажеш. Дайде. Така, едно от най-големите предизвикателства, което аз съм виждал в МА и аз имам моето решение, е да привлечеш вниманието на хора за час и половина. Обикновено се бориш с сериали, телефони и така нататък. Какво правиш ти за това? Ами, както казах, най-лесният вариант е да ги пуснем да пишат по двойки Дикстра или някой друг алгоритъм, който ми е много любим. И всъщност работата по двойки предполага, че много по-трудно се разсева, защото някой ти виси на главата. Като има разлика между това да привлечеш вниманието на хора, които просто така седят като вас и не правят нищо, и вниманието на хора, които имат компютри пред себе си и правят нещо. Така че тук подготовката на аудиторията, калибрацията, или както искате, както я наричат в определени там аспекти, в определени методики, подготовката на аудиторията е много важен момент и вие трябва да умеете да спечелите доверието на тази аудитория, като това не е лесен процес, научава се по някакъв начин, става чрез управляване на словото, ако щете, чрез глас, присъствие, начина по който изглеждате, да стоите добре пред тази аудитория и най-важното, което е да й покажете, че това, което вие представяте на аудиторията, е достъпно и възможно за нея. Защото ако е зачаткате в началото тази аудитория с някакви невъзможни неща, които са твърде сложни, просто те ще откажат половината време хората. Или ако са супер тривиални работи, които те вече знаят. Тоест трябва да се информирате какво знаят тия хора, да отидете при тях. Не така да има някаква ужасна разлика между вас като преподавател и тях, а просто да се опитате да им обясните, че отново, това време, което вие ще изкарате заедно е време. Времето е пари, ако щете ли има някаква стойност. По-добре за това време да се извлече максимум от стойността и ако те не виждат стойност и се чувстват задължени да стоят там, тогава просто по-добре да не присъстват и да остават другите, които се чувстват по някакъв начин ангажирани с този процес. Включително да ги въвличате в процеса, като връщате топката, задавате въпроси, търсите обратна връзка и когато видите, че почнат да заспиват, просто ги събудете по някакъв начин тия хора. Вие сте пред всички. Аз тук виждам колко хора се прозяват, кой влиза и излиза. Нали, естествено, като преподавател, колко човека си пишат на телефона в момента, са двама. Така че за мен това е много добра концентрация. Светлин 4 пъти си погледна телефона, малко не е особено така въодушевен, може би не е пил кафе или вчера е пил повече ракия. Нали, съответно, отзад има три човека, които се подхилкват. Тебе, Стефане, те наблюдах също какво правиш. Нали, аз търся някаква обратна връзка, за да си формирам някакво мнение, доколко това, което казваме, стойностно и смисъл.
смислено. Така че това е нещо, което се научава. Вие трябва да търсите обратна връзка с тези хора. Ако видите, че ги занимавате с неща, които не са им ясни или неща, които са им твърде сложни, тогава е ангажимента на преподавателя да запазва вниманието. И пак казвам, когато нещо не върви обучението, тогава имаме изначален проблем с него. Мисля, че един от първите слайдове беше точно за това нещо. Тогава означава, че причината се крие в начина на преподаване. Тоест, изобщо, за да отиват такива големи усилия за предаването на дадено нещо, значи някъде нещо сме объркали с процеса на преподаване. И процеса на преподаване в наше време не е същия като процеса на преподаване преди години, защото преди години даскал има всичката информация, докато всичката информация в момента е в джоба ни, в нашите мобилни телефони. Надявам се това да дава отговор на въпросите, макар и малко дълъг отговор. Добре. Давай. Още един въпрос. По-рано беше споменал, че е хубаво човек да не излиза на сцената, преподавателската сцена, ако той не е подготвен, ако не е достатъчно компетентен. Да. Добре де, обаче понякога има недосиг на такива хора и съответно възможно е човек като преподавател да изпадне в ситуация, предлагат му да преподава нещо, той добре, не е достатъчно подготвен и компетентен, обаче няма кой да го замести. В такъв случай, как да преценим дали е по-добре преподавателя да откаже ангажимента и цялото това нещо да умре, или пък съответно преподавателя, въпреки че му е трудно, все пак да се опита да помогне на студентите, доколкото е възможно? Да, това е един много тъжен сценарий, до който се достига в академичното образование в България, като изобщо няма да коментирам какви са причинителите, безотговорност на всички нива. Но стигнали сте до такова положение, първо, преценете дали наистина сте тотално некомпетентни. Например, мене, ако ме пуснат да преподавам диференциално интегрално смятане, може би така ще успея много уверено да обясня какво е първата производна, какво е втора производна, какъв е смисъла. Ще дам някакъв пример от физиката, нещо с обем, с поток, с някакви познати за мене неща. Но в следващия момент, ако трябва да разпиша смятане на диференциални уравнения, сигурно няма да успея, въпреки че съм преминал такъв курс на обучение. И в този случай по-добре кажа, вижте, аз не знам как става. И в зависимост от това в каква ситуация се намирате, можете да си помогнете с някакви помощни средства онлайн, но тогава сте с ясното съзнание, че вие не сте експерт в областта и че правите доклад, и тогава да знаете как да настроите вашата аудитория съответно. Ако това е по заместване за един или два пъти, може да си позволите да направите доклад. Значи, спомням си, че веднъж така се бях набутал да правя една лекция за Core Data, което е подсистема в при маковете, при iOS включително, където се създава абстракция за връзка към базата. Искам да ви уверя, че никой не разбира, че аз нямам никаква представа цялата тази работа и никой не съм писал такъв код, просто защото ми бяха добре подготвени слайдовете. Но това не ме прави добър обучител. И съответно, в следващия момент изобщо не се бутах между шамарите сред хората, които наистина го владеят това нещо. Това, че мога да си подкарам хикс код и да напиша някакво просто приложение, мене не ме прави разработчик за iOS, съвсем естествено. От друга страна, ако трябва да преподавате структури от данни и не знаете някакъв алгоритъм, и просто си го отворете от Википедия, вижте го, пишете го пред тях, може да намерите някакъв начин да занимавате останалите. Така че отново, според ситуацията е решението. Може да се случи, на мене също ми се е случвало, някой път не съм ползвал някаква технология. Мога две години, пък предишните 15 съм е ползвал. Естествено, не си я спомням цялата. Това е съвсем естествено да се случи на всеки го. В този случай най-хубавото, което ще се получи като резултат е, че понеже сте пред аудитория, ще го научите уникално добре това нещо. Така че следствие от преподаването е, има един такъв лав, че човек най-добре научава нещата, като ги преподава, когато ги обяснява. И дори да не знаете нещо идеално, когато излезете като преподавател, вие ги научавате още по-добре. И вторият на мисли е насърчително да се опитвате, знаеки нещо, да предавате знанията си, защото ги осъзнавате още по-добре. Така че няма страшно, всичко е наред. Дори някъде да се обърка преподавателя, важно е да не бъде арогантен. Добре, благодаря за подкрепата и още един въпрос, ако имам всъщност време да е. Последен обаче. Добре, нека последен тогава. Как се справя с това, че някой път аудиториите, особено в университета, са на различно ниво? Има си някакви хора, които са много по-напреднали от другите и съответно искат повече информация и им е скучно да им обясняваш да, тривиалните работи. Докато други пък едно нещо с една непозната думичка да кажеш и веднага умират. Да, много благодаря за този въпрос. Това е наистина много такава забележка. Групата винаги е в различна степен подготвена. От моя гледна точка има
ако може така да ги разделим процентно, ако имаме 100 човека в залата, което е много между другото, 20% от тях са най-добрите. 10% искате да сте най-добри приятели и да пишете код заедно с тях, защото просто действате на един и същия къл. Останалите между 30 и 40% са тези, които ще бъдат най-добрите служители и ще имат най-добра реализация, защото те са хората, които ще направят най-голям скок и ще научат някакви неща. Това са хората, които разбират за какво става дума и могат да се научат. Останалите са в някаква такава категория, която случайно е попаднала там, на тях има най-трудно. Значи, винаги ми се искал да дръпна напред тези, които има най-трудно. Обаче това не винаги е възможно. И затова може да преценим. Или пишат Дикстра по двойки, или съответно тези, които ептен им се занимава и са само за оценката, просто ние ги оставаме да изпаднат от групата и това е съвсем естествено, за да не ни занимават. Защото първо, че с 100 човека не може да се работи, особено когато са такива големи, неадекватно големи групите, а пък от друга страна, нека все пак тези, които имат желание, готовност и някаква подготовка да подобрят своите умения, да имат някакъв шанс това да се случи. За най-добрите решението е да бъдат включени в процеса на обучение, да подпомагат останалите, да отидат, да им обяснят нещо и наистина да се започне взаимодействие по двойки от възможно най-ранния момент, защото така те хем ще предават знанията си, хем ще ги затвърждават, хем евентуално ще научат някакви пропуски, защото доста често случва следното нещо. Някой е много добър математик, обаче 5 реда код не мога да напише. А пък някой друг е страхотен програмист, обаче хал-хабер си няма от математика. И всъщност тези двамата, когато ги срещнем, се получават чудеса. А те трябва да могат да се срещат, а не да седят в някакви такива отдалечени кули, което пак, за мое голямо съжаление, се случва по някои факултета по математика, катедрите не си общуват помежду си. И мой и твой ангажимент и останалите, които преподават, е ние да скъсиме тази дистанция, когато даваме задачи, да има някаква препратка към дискретната математика, към анализа, към линейна алгебра, аналитична геометрия, а пък тяхната задача е, когато преподават диференциално интегрално смятане, да отворят една Wolfram Alpha или там нещо или някаква програма, един R и да вземат да напишат 5 реда код съответно и да покажат това цялото нещо, как се пише на код. Така че усилия трябва да положат и двете страни, естествено. Тоест, решението е комуникация и също така примиряване, че може би няма да успеем да адресираме абсолютно всички. Да, ние нямаме шанс в света, в който живеем, да не комуникираме и изобщо не мога да очакваме каквито и да било резултати, ако не комуникираме. И не бих казал примиряване, а по-скоро приемане на това, че групата не може да има някакви ултра резултати, освен ако ние не добием десетки години опит като преподаватели, когато супер бързо вече предаваме информацията. Добре, благодаря. Това ще се... Благодарим. Благодаря ви, че останахте за тази сесия.